I'm a New York City jazz guitarist. Аз се казвам Рон Джаксън и съм продуцент, композитор, писател и също образовател и учител. Аз свиря с джазови музиканти, които са от Карибските острови Сейнт Томас. И свири с още... с още музиканти, които са от Сейнт Томас. Те са барабанисти от Тринидад също. Yeah. И в Тринидад е типична калипсо музиката. И те миксират джазовата музика. So that's how I got into и това всъщност е калипсо. И така по този начин съм направил този проект. Хората са много добри, храната много ми харесва, музиката също. И е много различно място от щатите, но много ми харесва музиката, която е с различни ритми, седмици, които се различават от другите типове музика. So a little bit about you, as far as he knows, you are from the Philippines and then you've moved to New York. How did you start playing the guitar and how did you get into music? I mean, my father... Баща ми беше в армията, майка ми е от Филипините и аз съм роден в Филипините. И след това с баща ми, който е от армията, сме се местили на различни места. But I'm half Filipino, so. Но той е наполовина филипин, наполовина. And I used to speak the language. I forgot it though. И съм говорил езика, но съм го забравил. Jazz festival here is very young. This is the third year. So what are your kind of wishes and hopes for its development in the future? Hope, what would you wish for it? I mean, I hope you get more and more audience to come and more acts from overseas. Да имате повече и повече публика. And that you have me back. И да ме поканите отново и да имате още гостуващи музиканти.